бях поканена от тази група, наречена опозиция. Може би радвам се, че има хора, които си заложиха името и репутацията, за да предизвикат или поне да покажат някаква алтернатива на управлението, което е в момента, което, както чуваме по думите на Иво Константинов, е, меко казано, нерентабилна, нали? Ако волейбол е един продукт и една фирма, която трябва все пак да печели. И съм поканена повече като човек, който разбира от женската проблематика на този спорт, която не е нещо по-различно от това, което чухме досега. И единствено, което може да се надяваме, е все пак да има по-голямо внимание и повече отделени средства за развитието и на този спорт, защото много от вас знаят, че на мене ми е при сърце женския волейбол. Имаме голям потенциал и мисля, че трябва да бъде не почти наравно с мъжки, ние не можем да се бориме с тях, но да се отделя внимание за детско-юношеските школи, да се отделя внимание за женските клубове, женските спортни центрове в цяла България, за да може да тръгне от някъде младо поколение, което да допълва цикъла в този спорт. Само това мога да кажа, иначе всичко останало. Мисля, че прекалено много тем се засегнаха на тази пресконференция.